И ние трябва да бъдем част от тази международна и световна солидарност. Путин, иди на хуй! Путин, хуй о! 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 Донесли сме ви нашите подаръци. Още в първите дни на войната станахме свидетели на мародерствата, които извършаха руските нашественици. Изнасяха от хубаво от рождения ден на Владимир Путин пред руското посолство в София са се събрали активисти на Сдружение Боец и украински граждани, които настояват за прекратяване на военните действия в Украина. Засилено полицейското присъствие, организаторите на протеста казват, че той ще бъде мирен и че няма да се стига до гражданско неподчинение. Тези хора убиват за една парал, убиват за една печка и за един хладилник, убиват за един тенек, за една точка, за една туалетна за чиния. Няма определение за такива хора и за такъв тип престъпление. Раните са подарък за Путин, казва Георги Георгиев, председател на Сдружение Боец. И за неща, които мислихме, че са останали в миналото, никой не е предполагал, че ще бъдем свидетели на подобни зверства. И това за вас предава Евелина Стоянова. И да спре